Здравейте! Днес ще разгледаме три супер сили на Excel, които са много интересни и важни. И има защо. Те наистина могат изцяло да променят начина, по който работите. Ще видим как да автоматизираме онези досадни задачи и да накараме Excel да върши тежката работа вместо нас. Да, на пръв поглед Excel е просто една безкрайна мрежа от клетки, но истинската му сила не е само в сметките. Тя е в автоматизацията. И днес точно този скрит потенциал ще отключим заедно. Звучи ли ви познато? Да се прекарват часове в ръчно форматиране, в разделяне на текст или пък в коригиране на формули ред по ред. Това е не само изтощително, но и, каквото да си говорим, доста добър начин да се допуснат грешки. Днес ще опитаме да сложим край на това. И така, да започваме. Първата ни суперсила се казва Flash Fill, или на български бързо попълване. И това е нещо почти като магия, особено като се работи с текст. Принципът е следния. Започваме да въвеждаме данни в нова колона, като следвате някакъв модел от съседната. FastFill, като един умен асистент, анализира първия пример, разбира логиката и готово. Попълва останалата част от колоната за секунди. Хайде да видим как става на практика. Правим сега един абсолютно класически сценарий. Имаме колона с имена и фамилии, но те ни трябват в отделни колони. Ръчното разделяне, особено ако говорим за стотици или хиляди редове с имена, си е истински кошмар. А решението е всъщност изумително просто. Вижте стъпките. Първо добавяме нова колона. В случая я наричаме име. В първата клетка просто изписваме на ръка това, което искаме да извлечем. В случая Иван. И сега внимавайте. Натискаме клавишната комбинация Ctrl плюс E и готово. Просто вижте това. Excel моментално попълва цялата колона, като следва нашия пример. Без никакви формули, без влачене на клетки, без нищо. Работа, която иначе би отнела минути или часове, ако става въпрос за много хора. А е свършена буквално за секунди. Запомнете тази комбинация Ctrl и E. Това е ключът към FlashFill и спестяване на много време. И разбира се, работи не само за имена. Помислете само. Извличане на домейни от имейли, форматиране на телефонни номера, разделяне на адреси. Възможностите са наистина огромни, просто трябва да му дадете пример. Време е за втората суперсила. Smart Tables или умни таблици. И тук не става дума просто за някакво форматиране. Не, това е фундаментална промяна, която превръща един статичен списък с данни в жив динамичен обект. Ключовата дума е обект. Запомнете я, защото вместо просто купчени на отделни клетки, Excel вече разглежда данните като едно цяло. И точно това отключва страхотните автоматизации, които ще видим сега. Сега, нека си представим този стандартен списък с продажби. Изглежда подредено, но всъщност е случайен списък. Статичен е. Всяко филтриране, всяко форматиране или добавяне на изчисления, всичко това в момента изисква ръчна работа. А превръщането му в умен е доста лесно всъщност. Просто маркираме данните, отиваме в менюто Insert и избираме Table. Уверяваме се, че отметнатото поле MyTable has headers и това е всичко. И само вижте разликата. Мигновено получаваме професионално форматиране с редуващи се цветове, което прави четенето много по-лесно. Но по-важното, забележете тези малки букви за филтриране и сортиране във всяка колона. Анализът на данни тук ще стана в пъти по-лесен. Разбира се, и тук си има бърза комбинация. Маркирате данните и натискате Ctrl плюс T. Това е. Запомнете го, защото веднъж когато започнете с умните таблици, няма връщане назад. Но знаете ли, филтрите и цветовете са само началото. Това ни води до третата и може би най-важната суперсила, която е пряко свързана с умните таблици. А именно автоматичното разширяване. Да, защото доброто форматиране и лесните филтри са само върхът на айсберга. Истината и скритата мощ на тези умни таблици се разкрива, когато започнем да добавяме нови данни. Какво означава това на практика? Веднъж щом се добави формула в една колона, никога повече няма да се наложи тя да се копира ръчно надолу. Таблицата просто расте сама и прилага всички формули и всички формати автоматично. Хайде да се върнем на нашата умна таблица. Добавяме нова колона сума с една проста форма. Количеството по единична цена.
Забележете как таблицата веднага прилага формулата за всички редове. Супер! Но големия въпрос е какво се случва, когато добавим изцяло нов ред. Процесът всъщност е интуитивен. Просто отиваме в последната клетка на таблицата и натискаме клавишът Tab. Това е. Веднага се създава нов ред, който автоматично е част от таблицата и е форматиран. Сега остава просто да въведем новите данни. И ето. Това илюстрира прекрасно силата на автоматизацията. Погледнете цялата сума. Формулата се копира съвсем сама и изчислява резултата веднага. Край на пропуснатите редове, край на ръчното влачене на формула. И така. До тук разгледахме три отделни функции. Но истинската сила, както често се случва, идва когато ги комбинираме в един нов, много по-ефективен работен процес. Нека видим как. Представете си го като една система от три лесни стъпки. Първо, използваме FlashFill, за да почистим и структурираме суровите данни за секунди. Второ, с Ctrl и T превръщаме тези данни в умна таблица. И трето, просто разчитаме на автоматичното разширяване, за да поддържаме таблицата актуална, без изобщо да мислим за това. Крайният резултат е доста ясен. Това не са просто някакви трикове или временни решения. Това е фундаментална промяна в начина на работа. Тук говорим за реално спестено време, за драстично по-малко грешки и за професионално изглеждащи отчети, постигнати с минимални усилия. И сега идва въпросът. Помислете се за ежедневната работа. За онзи файл, който се отваря с нежелание, защото знам колко ръчна работа ни чака. Коя е първата най-досадна задача, която можем да автоматизираме с тези нови суперсили? Ще се радвам да разкажете долу в коментарите.